Върнах се. Да, върнах се. И сега ще досечем дървото. Ето при малко сякохме. Може някой път да стримвам със знака. Ако той иска да играем. Аз съм Христо БГ Георгиев. Знак, ако гледаш това видео, напиши Христо БГ Георгиев в YouTube и ако искаш дай да я поцъкаме. Аз съм ти голям фен, знак. Никой не е по-добър от теб. Готика 47, още приятели ли сте, знак? Ако гледаш това видео. Извинявайте хора, че само че нищо със знака да правя, просто искам. Не заради знака снимам, аз снимам заради вас. Само че с знака му да играем. Но повече ще игра с Speedman BG и Христи. Почиче с никой друг. Вълк, хора. Чакайте само. Оправих. И какво ще идем тази нощ? Трябва да си направим къщата, че ще дойдат зомбита, хора. И сега вижте ми скинчета, ето и съм аз. Ето ма отзад. Ето ма отпред. Това съм аз. И моля ви ме поканете в пакта, ако сте участвали. Ако сте участвали, ако още участвате, ме поканете в пакта. И пишете, ако искате да снимам нова поредица след тази. Добре, чакайте, аз набавим малко храна. И те хора. Той ще го направим като крепо, само че за първо. И я да си направим една кирка малко. Съберем каблстон. И сега няма да търся диаманти, защото с Speedman BG ще търсим диаманти. Обещал съм му хора, че с него ще намерим първите диаманти в този сървър. И заради това няма сега търся диаманти. Ще го изчакам и ще влезем в мината с него. Вау, за малко да падна. Много малко човек да падне. Хора за малко падна, нали видя? 20 капа. Много са малко. Но пък сега да направим брат. Ей! Семе. Хора, този клип ще е дълъг към 10 минути, защото ми е скучно без приятели да цъкам сам. А
пък другите, когато игра с някой приятел, ще ги правим по 20 минути май. Там някъде. Ако искате, пишете коментар, ако искате да играете с нас. Само пишете от кой град сте, защото ние не приемаме, искаме да знаем от кой град сте само. И ако искате, играйте с нас, ние приемаме гости. Колкото искате, може да каните и приятели в нашия сървър. Де ще направим. Може да каните колкото искате приятели. Ако искате, може да снимате и вие в този сървър. И да играем. Всичките ще е по-забавно. Ако искате само елате, имате покана от мен. Ако нямате Майнкрафт, питайте някой да ви изтегли. И елате да играем. Добре, сега какво да правим? Да, ще направя нещо. Опа. Извинявайте, че ме излезете, ама не съм виновен. Аз пък тръгвам да пиша хората, няма никой в сървъра, ама аз тръгвам да пиша омага. Да, аз не псувам като другите, защото повече малки деца гледате. И заради това не правяте. Не псувам. Аз не псувам. Аз не псувам. Играйте, аз съм като другите. Да, разширих сма. Ако чувате родителите ми, те се говорят там. Аз затворих вратата, но не мога да спра звука. Не мога да спра звука. Просто те се говорят, че не мога да ги спра. Пробвал съм много пъти да ги спра, но не става номера. И ще не ми стана номера. Само да не дойде някоя зона да се огледаме. Ето ние се прибираме.
моето виждане, вие бяхте много добри приятели с мен и